Плевнелиев. Истински телец. Кой е най-големият проблем в държавата? Росен Асенов. Плевнелиев. Боже, слушам и не вярвам на очите. Каква е работата на президента? Доноси, измама, манипулации. Изчезвайте! Изчезвайте! Глупак! Простак с Какво простак! може да ви изкара от кожата? Жена ми. Кой е най-добрият български политик? Росен Асенов. Плевнелиев. Абе, знам ги тия работи, бе, господине. Тия работи, които казвате, са известни и затова не искам да ги повтаря. Аре, изчезвай, бе. Тапанар! Най-омразният ви въпрос. Дали съм послушен? И го казвам в прав текст. Мога да слушам много добре. Няма да се лиша да се позабавлявам малко с български глупаци. За или против Турция в Европейския съюз? За... Позор! Позор! Какво бихте направили, ако ви хванат по бели гащи? Оставам по бели гащи. Позор! Позор! Трябва живи да бъдат опечени и живи да бъдат изяни. Бракът от живелица ли е? Категорично. Трябва да бъдат изселени такива хора. Изселени и въдворени на задължителен труд. Как се печели народната любов? Доноси, измама, манипулации. Аз не мога да разбера. Той на себе си ли е така? Не вижда ли какво представлява? Не вижда ли какви идиотщини докарва на България? Та е толкова самодоволен. Най-силният човек в държавата? Росен Асенов. Плевнелиев. Аман слънчаса ли маняци в България, бе, дами и господа. Ако Моника Люински ви помоли за работа, бихте ли я назначили? Категорично. Аз обичам да работя с жени. Истеричен простак. Политиката за вас е? Доноси, измама, манипулации. Изчезвай от ефира веднага, бе. Тапанар. Партийна слуга. Слугиня. Запейте любимата си песен. На дивана, под юргана, малко коте се е свряло, хърка-мърка и така. Боже, слушам и не вярвам на очите.